Животът понякога се свива до една рутина. Ставаме, отиваме на работа, прибираме се, ядем, спим, прескачаме дните и всичко това се нарича живот. Битовизмът е тихо отнемане на мечтите. Той не идва с гръм и трясък. Той идва с малките неща. Забравен рожден ден, неизказана дума, спестена усмивка, с онзи момент, в който поглеждаш хората около себе си и осъзнаваш, че сте заедно само в рамките на задълженията. Децата пораснаха, но сякаш не си имал време да ги слушаш. Любимите хора се приближават и отдалечават едновременно, защото всеки е потънал в собствената си борба. Дните се повтарят, а ти се чудиш, това ли беше животът? Битовизмът е да имаш всичко, но да нямаш време за нищо. Да готвиш, да чистиш, да плащаш сметки и да усещаш празнина в сърцето. Защото моментите, които наистина имат значение, просто минават покрай теб. И е тъжно, защото хората забравят, че животът не е само в задачите, а в малките мигове, в онзи разговор, който отложи за утре, в онова обичам те, което не каза, в онази прегръдка, която ти винаги си мислеше, че ще има време да я дадеш. Но времето не чака. То отминава тихо, без предупреждение. И в края на деня, когато останеш сам със себе си, разбираш, че битовизмът е като тиха крадла. Краде радостта, усмивките, човешката топлина. Затова спри за момент, погледни около себе си, вдишай, усети, кажи обичам те, слушай, смей се, играй. Не оставяй дните да се изнизват без следа, защото животът не е да оцеляваш от утро до утро. Животът е да усещаш, да се свързваш, да помниш, че всяка усмивка, всяка прегръдка, всяка дума имат значение. Битовизмът може да ти отнеме всичко, освен ако сам не решиш да спреш това и да започнеш да живееш истински.